Добър вечер! През следващото денонощие над Западна България ще продължи да се развива купесто дъждовна облачност. Очакват се валежи с грамотевици. В Северо-Западна България валежите ще са продължителни. Над Централна и Източна България през нощта ще бъде ясно, през деня предимно слънчево, с времени увеличения на облачността. Максималните температури ще са между 20 и 25 градуса в западните райони, до 32 на места в Централна и Източна България. Над планините ще се развива купесто дъждовна облачност и на много места там също ще има валежи. Предимно слънчево ще е над масивите на изток. По Черноморието ще е слънчево, ще духа слаб до умерен вятър от изток-северо-изток. Максималните температури ще са между 27 и 29 градуса. Подобни ще останат градусите и през следващите дни. Приятна вечер от мен!